Всемогъщи Боже, събрани сме в името и достоинството на Твоя Син. Дошли сме да Ти се поклоним, да Те славим, да Те величаем, да четем Твоето Слово, да се поучаваме и да Ти благодарим за всичко, което си сторил за нас. И накрая да Те помолиме за Твоята милост към нас и към нашите ближни, към нашите роднини, дори и към нашите врагове, да бъдеш милостив. Господи, помилвай нас, домовете ни, родовете ни, страната ни, народа ни, нашите сънародници, пръснати по целия свят. Помагай им, Господи, и пази ги от всяко зло. Молиме Те да ни дадеш дух на разпознаване на истината, защото се появиха много лъже учители, много лъже пророци, Господи, и народа объркан. Ние Те молиме да ни ръководиш, Душе Святи, да отвориш ума на християните в България, да разбираме писанията точно така, както са записани. И ние знаем, че всяка дума е изговорена, излезнала от Божите уста, от Твоите уста, Исусе, от устата на апостолите, от книгата, от писането на апостолите, продиктувани от Святия Дух, са Божие Слово и никой няма право да ги променя. Пази ни да не се отклоним нито наляво, нито надясно и да попаднем под заклятие или под проклятие. Молиме Те за всички църкви, Господи, в този град и в цялата ни страна и по целия свят, които проповядват и изповядват чистото и пълно Христово благовестие. Благодариме Ти, славиме Те, величаваме Те, Свята Тройце, един Бог в три лица и Те молиме, Исусе, подари ни благодат за хваление, благодат за говорене, благодат за слушане, благодат за молитва и благодат за изпълнение на Твоето Слово, да не бъдеме забравливи слушатели, но да вникнем в съдържанието на Твоите заповеди, да ги изпълняваме, за да имаме добър успех, където и да отидем. Благодариме Ти, славиме Ти и Те величаваме, Господи, помилвай тежко болните. Молиме Те за брат Васил, Господи, е в много тежко състояние. Ние Те молиме да го докоснеш, да го изправиш, да го върнеш от смърт в живот и да го изцериш. Благодариме Ти, слава да бъде на името Ти. Амин. След 16, от 17. Не мислете, че съм дошъл да наруша закона или пророците. Не да наруша съм дошъл, а да изпълня. Защото истина ви казвам, докле премине небето и земята, ни една йота или една чертица от закона няма да премине, докато всичко не се сбъдне. И тъй, който наруши една от най-малките тия заповеди, тъй получи човеците, той най-малък ще се нарече в Царството Небесно. А който изпълни и получи, той велик ще се нарече в Царството Небесно. Защото казвам ви, ако вашата праведност не надмине праведността на книжниците и фарисеите, няма да влезете в Царството Небесно. Слушали сте, че бе казано за древните, не убивай, а който убие, виновен е пред съда. Аз пък ви казвам, че всеки, който се гневи на брата си без причина, виновен ще бъде пред съда. А който каже на брата си ръка, виновен ще бъде пред Синедриона. А който пък каже безумнико, виновен ще бъде за гената огня. И тъй, ако принасяш дара си на жертвеника и там си спомниш, че брат ти има нещо против тебе, остави дара си там пред жертвеника и иди. Първо се помири с брата си и тогава дойди и принеси дара си. Помирявай се с противника си скоро, докле си още на път с него към съдилището. За да не би като
да дави накак противникът ти да те предаде на съдята, съдята да те предаде на слугата и да бъдеш хвърлен в тъницата. И истина ти казвам, няма да излезеш от там, докле не платиш и последния кодрант. Слушали сте, че бе казано на древните, не прелюбодействай. Аз пък ви казвам, че всеки, който поглежда на жена с пожелание, вече е прелюбодействал с нея в сърцето си. И ако дясното ти око те съблазнава, извади го и хвърли го от себе си, защото по-добре е да влезеш, по-добре е за тебе да погине един твой ут, а не цялото тяло да бъде хвърлено в гената огнен. И ако дясната ти ръка те съблазнява, отсечи я и я хвърли от себе си, защото по-добре е за тебе да погине един твой ут, а не цялото ти тяло да бъде хвърлено в гената. Казано бе също, ако някой напусне жена си, нека й даде разводно писмо. Аз пък ви казвам, който напусне жена си не поради прелюбодеяние, той я прави да прелюбодейства. И който се ожени за напусната, той прелюбодейства. Слушали сте още, че бе казано на древните. Клетва не престъпвай. Изпълнявай пред Господа клетвите си. Аз пък ви казвам да се не кълнете никак, ни в небето, защото е престол Божий, ни в земята, защото е подножие на нозете му, ни в Ерусалим, защото е град на Великия цар, ни в главата си се кълни, защото не знаеш, не можеш направи ни един косъм бял или черен. Но думата ви да бъде да, да, не, не, а каквото е повече от това е от лукавия до тук. Така, може да седнете. Продължаваме с конституцията на християните. За съжаление, много евангелски църкви се проповядва това, което е записано, че закона е закован на кръста, ние сме под благодат и вече можем да си правим каквото искам. Понеже сме под благодат. Исус го обвиняваха, че е нарушил закона. Ние вече говорихме за хвастния и безхвастния хлеб, че Исус е нарушил закона и на Пасхата е наредил там да се яде квасния хляб. Истината е такава, че днес в православната църква също ядат квасния хляб. А аз имах църковен вестник, в който един свещеник ги критикува и казва, преди 9 септември се месеше безквасна питка. Безквасен хляб. Това е нареждане да се яде квасния хляб. В много евангелски църкви също доказват, докато ние говорихме миналия път от събота, че тримата евангелисти говорят едно и също нещо. Настанаха дните на безквасните хлябове. В първия ден на безквасните хлябове. В първия ден на безквасниците. И тримата говорят, че не може в първия ден, когато се яде безквасен хляб, Исус да е наредил да се яде квасен хляб. Ето тук той казва, не дойдох да наруша закона, а да изпълня закона. Докъде? До всяка чертичка и до всяка йота. Нека казват, че йота е като на и край, и кратко, така на чертичка отгоре. Не може. То е буква от азбука. Да, а пък чертичката разделя отделните букви в еврейски език. Не се пишат всички букви. А не знам как ве забравих, нали, или само гласните, или само съгласните. А гласните трябва да ги знаеш. И се слага там някаква чертичка за всяка такава буква. Не може нищо да се наруши. Не съм дошъл да наруша, да изпълня какво? Закона. Защото казвам ви,
Докле премине небето и земјата, ни една йота или една чертичка од закона няма да премине, докато всичко не се сбъдне. И по-надолу, който наруши една од най-малките заповеди и така научи човечите. Нека да го знаят всички, които учат народа да нарушава закона. Малък ще се нарича. И тук искам да ви кажа, обикновено се говори за покойниците, нищо да не се говори, но за пука искам да ви кажа нещо. Почина един евангелски пастир. И аз сънувах сън, че се намирам в небето и един хор от жени с бели дрехи, бели забратки и с шевици. Тука с еници, ние ни червени, нали знаете, такива шевици има. Хор пее. Христос възкреси из мертвих, смерти от смерт поправ, Исус си в огромен живот дарувак. И двама ангели водат пастира и му казват, пей. Той застана до хористките и само казват, не може да пее. Донесаха му един акордеон, служиха му го, свири. Обаче като каза така, се оказа, че няма пръсти. Тия пръсти са отрезани. Има само два пръста. И почна нещо да свири, нищо не излиза. Изведнъж, както се опитваше да свири, изведнъж той стана така. Ооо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 
Предполагам, че е в небето. Знам, че той е проповядвал жените да свалят покривала. Най-мъничката заповед е за жените, която се молят да си покрият главите. А той говорил, че това е ориенталщина, че това се отнася за евреите, само за ориента и така нататък. Най-малката заповед. Казвам го това, защото Господ ми го дава да разбера, не можем да нарушаваме закона. Това не е важно това, но всичко е важно, ето Исус каза, че всяка буква в закона е важна. Това е Божие Слово. Цялото писание Богу вдъхновено, полезно за поука, за поправение, за изобличение. За да може Божия човек да бъде годен за всяко добро дело. И закона е за да ни изобличава. Може ли ние, като сме повярвали по благодат християните, да крадем, да лъжем, да убиваме, да лъже свидетел? Може ли? Да прелюбодействаме? Можем ли? Ми не може. Единствената борба е за съботата. И съботата има вече неща, които са писани от апостолите и казват. Апостол Павел. Един чита един ден за свят, друг чита друг ден за свят. Трети чита всички дни за еднакво. И Бог приема и един и другия. Бог ги приема. Нали? А Исус казва, свещениците в събота нарушават закона. В България в неделя свещениците работят и нарушават закон. Пастирите работят, свещениците работят. Нарушават ли? Не нарушават. Това е за събота. Другите заповеди стоят. И тук точно в тази пета глава разглежда тия заповеди. Не убивай. Който убива, ще бъде съден. И има там, закона казва, ако е убил умишлено, смърт. Ако без да иска, трябва да бяга в прибежищния град, там да се скрие, докато се разкрият нещата, защото човек може без да иска да убие друг човек. Нали? Както пише там, сече дърва, отскочи братбата и удари някой по главата. Човека не е искал, не е умишлено да го убие. Но тук четах в някаква книга, която цитираха един учебник в Израел, където се обяснява кой е Христос. И в този учебник пише така. Един 30 годишен младеж се издигнал в Израел, увлекал много народ, народа му повярвал и той проповядвал. Мойсей е казал така, обаче това не е така,
а е както аз ви казвам. Тук е така ли пише? Този човек е Исус Христос, който е станал, нали, Бог на християните. И децата на Израел мислят, че той е казал, не е така, а иначе. А точно тук Исус потвърждава, че това е така, но, но изискванията са още по-големи. Още по-големи, защото ако мразиш брат си, ти става човек убит. Който омраза го унищожава. Ако мразиш само брат си. Ако некои нарече брат си смахнат, смахнат, или ние имаме такъв българите смотаняк, нали? Той е един смотаняк, виновен пред съда. Не пред съда само в Израел, пред Божия съд. Абе, той е смотаняк, той е, еди кой си пастир, не виждаш какъв е смотан, какъв смотаняк, или той е свещеник, еди къв. Виновен пред Божия съд, обаче има нещо по-страшно. Ако некой нарече брат си безумен, виновен за генът огна. И хората си играят с огъня. Вие знаете, че на другото събрание идва Любомила, нали знаете? Да. И на, там се движи. Майка е покойница, аз се питах на времето. Абе, ти да си се подиграла нещо, да си говорила за някой, че е ненормален, па той е бил нормален човек. Много обичах да употребявам думата откачен. И каза, абе не го да бе, той е откачен, на началника си. Абе, ти си откачен. Откачен и дъщеря ми, ето, завърши финанси, нормална, пълна ученичка и сега не е добре. Разбирате ли кой е виновен? Майката. Ние се молиме, но няма резултат. Затова внимавайте с думите, които изговаряте. На времето дойде един брат на нашите събрани и каза, брат Петре, бех на събранието в 50-на църква в Зъбчето и там имаше женско събрание. И пастирската жена каза, не ходете при Петър Велев, той е мошенник и шарлатани, той е ненормален, той не е добре. След това отидах на батю Киро, казваше се брат Игнат на Краси, баща му, Краси, който беше нали. И жената на пастира има събрание и казва, не ходете при Петър Велев, той е мошенник и шарлатани и той е маняк, той се е манячил. И Игнат ми казва това нещо и аз вечерта се моля, Господи, простим, защото нито знаят какво говорят, нито знаят какво правят, нито знаят какво говорят. Обаче сънувах сън. От небето слезнаха двама ангели и казаха, ела да те заведеме при освободителя на робите. И ме водят. И ме завеждат в някакъв дворец там некъде и ме представят пред освободителя на робите. И той казва, ти им прощаваш. Ти им прощаваш. Но аз няма да им прощам. За греховете, които са извършили върху теб, ще им проща, защото ти им прощаваш. Но за греха, който извършиха против духа, който е върху теб, няма прощане. И цяла България се моли, Швеция се молиха, Америка се молиха, за двете жени умреха. Дано да не са отишли в генът огни. На какво основание? И като ми вика в полицията, тоя милицията тогава, майор Никол, ние имаме информация за тебе, че ти си мошенник и шарлатаник. И аз го питам, има ли такова безкорисно мошенничество, другарю майор? Има ли безкорисно мошенничество? Какво безкорисно? Е, какво значи мошенничество? Значи да ограбиш хората, да им вземеш парите. На нашите събрания, нито диско си, нито десята си, никакви пари. Ако някой иска да е някакво дарение и той казва, дай на оная сестра и на оня брат, защото е гладен и така нататък.
И изгледа, че Господ е знал, че това ще стане, защото Той като Бог, нали, всичко знае. И затова е наредил нашето събрание да не се събират пари. За да може да бъдат утре тия хора. На кое основание вие казвате, Петър Вълев, че е мошенник и шалотан? На кое основание? Дано Господ да се смири на тех. Дано да се смири. Това ми каза, това ви казвам. Ти им прощаваш, но аз няма да им прощам. За греховете, които са сторили срещу теб, им прощавам. Но за греха, за върху духа, който е върху теб, няма прощане. И ето как съвсем, съвсем спокойно много хора си говорят, той е такъв, он е инакъв, клюки се носят насам на теб, а ние не знаем какъв е човека, ние не знаем какво става с този човек. Нали? Сега е модерно, той е предател, он е предател и така нататък. Обаче аз не съм го видял, аз знам, дошли са при мен, си идвали хора и казва, на боли на ръка да дойде един грамаден мъж, красавец, и към брат Петър, моля ти да ми простиш, аз съм писал дома си. Прощавам ти, бе, братко, няма проблем, бе, колкото си писал дома. Няма проблем, ето жив и здрав съм. Моля ти да ми простиш. Друг един Георгиев. Брат Петър заповяда у нас на гости, живее там до Раковата болница. Един хубав апартамент, добре му заведен. Зими трапезата, вечера ме заедно, от бач Киро отиваме там. Той вика, брат Георги, брат Петре, аз работя дърводелец в една кооперация, парите не ми стигат. Трябва да ти кажа, че моята слабост са жените. Обаче, хубавите жени искат да ги зададеш на ресторант, да хапнат, да пинат и тогава да се предаваме на ласка и любов. И намерих източник за пари. И пиша доноси против тепвика и на всеки донос ми плащат по 20 или по 40 лева. До това време 20 лева, с 2 лева ще се нахраниш в ресторанта. До това време беше 20-40 лева. Моля те да ми простиш. Абе, Гошо, прощавам си, Георги се казва. Но той се изложи, накрая дойде на едно събрание. Бачо Киро застанал на трената на улицата, на пътеката на улицата вътре беше. И извика, беше се напил. И извика със силен глас, Аллах е велик и Мохамед е неговия пророк. Българи, някакво му отгледнат главата и двама души мъже го хванаха, ги свърлиха, но там вече не се появи. А и тия от държавна сигурност вече няма да му дадат нищо, защото те си имат техни хора, там и са доклади. Абе, тоя Георги се изложи. Изложи се. За тех мога да кажа, но за други, които не знам, не мога. Има още един, който се разболял драг. Петър Христов, на Божи мир, такъв проповедник, пастир. И Димчо го натиска и му каза, кажи, че си бил информатор за Татей Церегот. Кажи бе, не ли съм, кажи бе, ще умреш бе, момче. Ще умреш бе, рак има на лицето. И той му донаса послушвателното устройство, с което ме е послушвал мен. Канял ме на гости на домашна група и казва, слагах отдолу под масата това устройство, записващите и го носех държавно си в лицето, какво говори Петър Велев. Ама нека чуят, нека чуят, аз съм говорил и там, което говоря и тук. И ето, тук брат Христо записва, Панчо записва, утре ако... Копията, ако попаднат полицията, нема нищо страшно. Ние нямаме намерение да се бориме, да сваляме Бойко Борисов или некои друг, или това не е наша работа.
Нашата работа е да се молиме Бог да им даде мъдрост. Мъдрост да им даде. Защото при мъдри управници народа благоденства, при глупи управници целият народ страда. И ние сме виновни, църквата е виновна, защото ги критикуваме. Тоа ли ще ме управляват? А трябва да се молиме. Ако църква да се моли, Бог ще им даде мъдрост. И те ще знаят как да постъпат. Има такива сериозни, сложни ситуации. Трябва да се молиме за тях. И така, моля ви се, брати и сестри, внимавайте какво говорите. Внимавайте, защото Божието Слово е безкомпромисно. Безкомпромисно. Той е такъв или инакъв. Вие знаете какво стана с Мара Пашова. Обвиняваха, че е магьосница. Помните ли? Да. Една жена дойде и обвинява Мара Пашова, че е магьосница. И аз се питам. Питам те, Божието име, това, което говориш, истина ли? Вика, да. И само след една-две седмици казаха, инфаркт и край. И си е заминал. Бог никога, ама никога няма да свърже и да позволи на некои да свърже името му с лъжа. Не може. Няма да стане. И затова, когато беха се събрали едни пастири, 7-8 души пастири, и ме съветват какво трябва да правя, какво трябва да правя, беха пратили един краси там да танцува пред амбона с жена си и аз му казах, махай се от тук и зай, защо съм го бил изгонен? Защото не можеш да танцуваш, има си танцови забави, отиди там на концерт, танцувай, не тук пред амбона. И те почнаха да ме убеждават, че не са го те изпратили, аз знам, че те са го изпратили. И казах, ще ви закълна Божието име. А, не, стой, не ни заклъвах. Стой! Брат Петре, ти колко песни знаеш на изус от песнарката? Викам, това не е важно. Важно е какво сте направили. Тогава един от пастирите вънка излезна и вика, еди кой си брат го прати. И в същото време се обажда една сестра от Волуй. Излизам аз навън и тя се обажда. Брат Петре, сега бехме на молитва в Волуй и имах видение. 5 или 6 души са те заградили, ти седиш и разговаряш с тях и всичките са с маски на лицата. Но познах гласа само на един от пастирите, който беше истин. Който беше истин. Казвам ви това, защото хората си се изволяват и говорят това, що не трябва и после се чудат защо са им дошли, брат Христо не е съгласен. Шамарите отгоре. Защо са им дошли? Защото лъжат и говорят лъжи и после, оле какво става? Не може да наричаме брат си смахнат, да го наричаме ненормален и така нататък. Не може. Какво означава това да се помираме с противника? Докато ние сме в грах, ние сме противници на Бога. Целият свят лежи в лукавия. Този свят мрази нашия Господ Исус Христос. Идете при некои невярват човек, почва да му говори за Исуса. Това е кой е този Исус, бе? Исус. Той е такава легенда или какво беше там? Мит. Мит. Обаче, докато ние сме на тая земя, ако не се помириме с Бога, и ние затова не напечатали този мирен договор, за народа да се помири с Бога, съдята, аз вярвам, понеже съм имал откровение, че преди да дойде страшния съд, има съд на архангелите. И тия архангели, когато отива една душа, там я преглеждат и я предават на главния съдия. Или пък е за освобождаване. Да бъде освободен. Или да влезне направо, да влезне в небесното царство. Вратата е отворена, там има пазач
и Архангела казва, пуснете го. А, или пък казва, изхвърлете го. Изхвърлете го. И така сега е времето да се помириме с съдята. Или с противника, да се помириме с Бога. Защото ако... И тук сега католиците се хващат и наши някои брати и сестри. Истина ти казва, няма да излезеш от там, докато не платиш и последния си кодран. Значи ще има чистилище, ще седиме там и като си платиме, нали, задълженията, тогава ще излезне. Разбира се, Господ дава тук пример за земно съдилище, че това така ще стане. И затова е да се помираваме с братята и сестрите. Ако си сетиш, или се сетиш, трябва да дадеш някакъв оброк пред Бога или някакъв дар. И там се сети, че брат ти има нещо против тебе. Не ти имаш нещо против, а другия има нещо против. Иди му поискай прошка. Иди му поискай прошка. Той е съгрешил против тебе, а ти трябва да му поискай. Защото е по-лесно. Но той, който е наранен, на него е по-лесно да поиска. А той, който е наранил, той се стяга, дявол вика, няма да поиска прошка, няма да... А то вижте колко е лесно и колко е леко да поискаш прошка. Да отидеш при човек и да му кажеш, Панчо, съжалявам. Съжаляваме, Панчо, оскърбихте, ти ще ми простиш. Но ще ми простиш, разбира се. Ще ми простиш. Обаче дявол те държи. Как бе? Ти си прави, как ще му искаш прошка? Как ще му искаш прошка? И ако тия, ако тая дума, съжалявам, я има в семействата, я има между брата и сестри по църквите, ама няма да има тия разправи, няма да има за... Хората се карат за една дума. И като се фанат на нож и край, и се изтрепат. И се изтрепат, и то за древни неща. Ако ги питаш защо се карате, като почнат, ама за това ли се карате? Ама за това ли се карате, бе хора? И ако спрат един и каже, прощавай, нещата се оправят. И кой е той, който прекратява свадата? Ами мъдрият. Глупавия няма да прекрати това. Той ще доказва, че той е прав. А какво казва Библията? Кой е прав? Само Бог. До един съгрешиха. Всички съгрешиха. Нема праведен ни един. Нема праведен ни един. И по Авоните не се чете целият стих. А отдолу пише, извършиха гнусни дела. Това никъде не го четат, защото не им харесва тая дума. А Бог го е казал, извършиха гнусни дела. До един. Нема праведен ние, всички сме грешници. Но слава на Бога, по Неговата милост, получаваме прошка чрез кръвта на Исус, чрез жертвата. Но след като сме опростени, вече трябва да се види, че живееме друг живот, променен живот. Ако сме си останали в тинята и калта, ще измамим себе си. Една сестра ми се обади с нощи от Пловдище. Брат Петре, бехме на молитва и виждам видение, че ти, вика, проповядваш един много красив салон, осветен салон. И казваш, Бог е свят, Небесното царство е свято и нищо нечисто няма да влезне в Небесното царство. И се чул глас от небето, Петре, ще влезе. И тя се е стъписал. И аз съм продължил, съм казал, Господи, тия деца са укарани до гуша в кал, как ще влезнат? Ще влезнат, като минат през голяма скърп.
Разбрахте ли за кого е голямата скръп? И затова Бог и ние казваме, не трябва християнина да страда. Евангелистите питайте винаги дали трябва християнина. Християнина не трябва да страда. Ама около нас виждаме колко народ страда. А защо страда? Защото не е опазил сърцето си чисто и го Бог го е приписнал там и той сега пищи и си изплада греховете и се очиства и какво става? И влиза в небеското царство. Очистен през страданията, които какво става тогава? Апостол Петър за кого говори? Златото се прекарва през огън. Така, ако това става с вас, въздайте слава на Бога за такава участ, че минавате през огън, че се чистите. Защото ние си мислим, ето сега днеска се обажда една сестра, ние се молихме за нея, няма какво да ги крия вече, само и да ги гадиме. Марта и Николай, молиме се в събота и Панчо казва, Панчо ли, кой каза три пъти, да се покая? А, не си ти. Да се покая, да се покая, да се покая. И аз сега и казвам, даде ли се в събота нещо? Даде се да се покая. Аз съм се покаял. Аз съм се покаял. И после като ги притисне, за да се покаят наистина, и ще почва да пищат, ама молете се за нас, ама ние пак се молим. И днеска се молим. Ма ако не се покаят, няма да стане. Знаеш какво виждам за Марта? Една голяма кафява мечка. Капела? Кафява мечка ви. Мечка. Огромна. Какво значи? Мечката е на кой символ? На грубост. Мечката е груба. Нема защо. Като ги галиме хората, е така ще се събудат, дето не трябва. Трябва да им говорим истината. И сега като се обадиш и каза, сестра, Панчо вижда една голяма мечка. Ти казаш, че се покаяла, обаче трябва да спреш с грубостта. А тя постоянно говори за тия хора, които 5-6 души ходиха. Лора и... Нали ходихте да се... Недоволна е. След нея едни от тровите. Недоволна е. След нея... Кой беше още? Пак ходих. Недоволна е. И казва и накрая норчето служи капака. И накрая норчето ходи там, нали, да им чисти, да им пазарува. И тя имала откровение, че не трябва да плаща на норче. Имало откровение. Какво значи това? Господ дава откровение, че може да крадеш труда на хората. И норчето казало, еми, що ме от Бога? Айде, няма да ви плаща. Няма да ви плаща. Няма. А тя е безработна норче. Нали затова си я поканила и сте се пазарили там. 5 лева на ден ли беше, какво беше големето да плати? 5 лева е нищо. 5 лева е нищо. Ама нищо е. Да им пазарува, да им почисти. И тя какво да прави? Щом вика от Святия Дух е казал, аз се покорявам, не ми трябват никакви пари. И като й казвам, сега трябва да се покаяте, аз съм се покаял. Аз съм се покаяла. Слушали сте, че беше казано непрелюбодейство. И аз пък ви казвам, че всеки, който поглежда на жена с пожелане, вече е прелюбодействал с нея в сърцето си. Какво става тогава? Той почва да прави планове, как да извърши греха. И тук ни предупреждаване, че Исус е казал, някой криво тълкувате ми, да си режеме ръцете, краката, очите, но ни дава пример колко страшно ще бъде. Сега, ти не ми говориш с любов, ти си груб. Даже получавам писма, в които ме обвиняват, че съм бил много груб с дъщеря им, с сина им, че трябва да се покаят, че отидат в апада, че съм говорил тръвало. Нежно с любов да им говоря. Но аз знам, аз знам, че ще дойде време, когато тия техни дъщери
и техни синове, ако не се покаят, ще кажат на Петре да се мал едно дърво, ама голямо, и да се ми изтреска по главата и да се ми пръснал главата, да се ми запалял, жив да съм изгорял, за да не гора сега във вечния огън. Казвам ви това, защото Господ ми говори за такива хора, когато аз съм ги питал, покаяха ли се, за тях беше по-добре живи да се изгорял. Беше по-добре живи да се изгорали. Не се покаяха за греховете. И сега е времето, когато ние трябва да се покаяме. И затова Исус дава такъв пример. По-добре отрежи си ръката, ще отидеш в живота. А живота не е това тук на земята. Живота е след като затворим очи, тогава почва живот, защото е вечен живот. Тук е 100 години и 200 да живеем. Какво? Минават, ето аз съм на 84-та година, като че вчера бех дете. Днеска стана дума за мой братовчет, който сме ходили за риба. Той е втори братовчет. Но като си правих там ремонт на къщата, абе казвам му, Цветане, моля ти се да ви прекарате тук един телефон. Не искам, като трябва си на тебе, никога няма да ти се даде телефон. Чули, какво ти говори? Като си почнах ремонта, намерих една толкова голема антена, забита в стена. Те са ме послушали, милите. А той ми е братовчет. И никога няма да ти дадем. И аз си спомням, че с него ходехме за риба, аз бе голем рибар, той ходеше по брега и аз лова рибите сърце и му ги пърнат. Обаче един ден бех на едно место, казваше се Кривото Върбе, там имаше кладенец и имаше и такива подмоли от плъхове изкопани и като дойде повече вода, рибите точно там влизат, мрените и аз от тук и от тук ги хващам и вада и пърлям на цето. Обаче един пана е да се измъкне. Пана, викам, какви са тия рибе, толкова риби са, не могат. И не мога, дърпам, не може. И накрая викам, аре, понес едната ръка. И като я измъкнах, тая една змия, като се нави, и като я фърлих там срещу него, бегай! И той като дръсна там, зареза рибите и през ливадите и вика, аз те повече не върхам. Кога е било? Деца толкова и сме били. 84-та година. Времето лети, времето лети. Затова сега е време, брате си. Сега помирявайте се. Оттърсете се от съблазните. Каквато и да е съблазан, режи и пърли. Не ти трябва чуждото, не пипай. Ама законът е закован на кръста. Ама не може закован, не пипай чуждото. И по-надолу продължава, след като казва, ни предупреждава за тая съблазън, тук става въпрос, явно съблазната от мъжете и жените, не посягай, защото след това е страшно, и продължава. Казано бе също, ако някой напусне жена си, нека даде разводно писмо. Аз пък ви казвам, който напусне жена си не поради прелюбодеяние, той е прави да прелюбодейства. И който се ожени за напусната, той прелюбодей. И тука, и аз съм много пъти притискан, защото идват разведени хора и викат, мога ли да се ожена за друга жена. И Православната църква е решила на техните конгреси, до 4 пъти може да се развеждат и да се женат. Пет с разрешение на владиката. Но може да не разреши владиката. Но 4 няма проблем. И питам дядо Антоний на времето. Дядо Антоний, абе тук Исус казва, който напусне жена си, прави я да преобладеща и който се ожени,
Става преводеци, тия хора ще бъдат съдени като преводеци. А вика така, обаче църквата решила, както казва апостол Павел, по-добре да се женят, отколко да се разжегват, вика, и да вършат безобразия, и да се да пропада народа морално да пропада, по-добре да се ожени и да има, да гледа къща, да гледа семейство, но ние не може, аз не мога да им кажа, като дойдат такива, мога ли да се ожена, ами виж какво пише тук. Може да се ожениш, обаче тук казва, че ставаш прелюбодеец или ставаш прелюбодейка. Вярвам, че Господ е милостив и аз също съм бил кум на такива, нали, разведени, които се ожениха и като се ожениха имат семейства, гледат си семействата, но Бог е много строг. Бог е много строг. И вижте тук какво казва. Правия да прелюбодейства. Не че веднага, щом са се развели и тази стана прелюбодейка. Но я прави. Представете си, че тази жена, която мъжа я изгонил и я напуснал, няма препитание, няма какво да яде. И тя ще тръгне да блудствува и да прелюбодейства. Аз съм свидетел на такива хора, които след развода се ожени за втори мъж, втория мъж е пияница от Благоевград. Когато отидахме, детето и болно, обладано, спи в гробищата. Хубаво, красиво момче. И от дума на дума викам, това не може да стане без да вършите някакви сериозни грехове. Ами казва, мъжа ви е бие и ви праща на магистралата. Да. Да върша, знаете какво. Мъжа ми ме бие и ме праща. А първият мъж, той беше там, когато се моли за детето, е авиоинженер. Той е конструирал и е произведен българския вертолет. Негова конструкция. В Пловдив съм произведен. А тая жена е намерила някакъв пияница, нали? И е харесал повече и харесал пияницата по кръчмите, отколко да си гледа детето и да си гледа семейството. И сега и плаче там пред мен, аз какво да направя? Отивай на магистралата. Бие ме мъжа, отивай на магистралата. А той пие, не работи. И към такива, какви трябва да бъдем? Ами милостиви. Милостиви. И накрая, за тая вечер, по-натам ще продължиме за клетките. Не се кълнете, защото е страшно. Ние се молиме там за една жена и Димчо ви казал, онзи не закълни си, тя закле и се влуши веднага, защото излага. Веднага се влуши. И с нощи отидахме при нея, знаете за коя става дума, и той каза, сега се отричай от клетвата, която он е да им говори, затова се влуши. Ти се заклече това, което те питам истина, то не е истина. Ами Господа ми, Боже мой, прости ми, прости ми Господи и дано да и прости, защото не съм добре, много съм болна. Не се кълнете, нито карайте хората да заклеват, защото това е страшно. Не се кълнете нито в небето, нито в земята, защото небето е престол на Бога, земята е подножие на нозете му и тук става дума за Йерусалим. Нали сега евреите го обявиха за столица на Израел и Количев онзи ден точно това цитира. А Йерусалим е град на Великия цар. С голяма Бога. Това е града на Бога.
Ни в главата си се кълни, защото не можеш да направи ни един косъм бял или черен, но думата ви да бъде да, да, не и не. Каквото е повече от това е от Лукая. А ние колко думи изговаряме на ден? Колко думи? И Словото казва, в многото говорене греха е неизбежен. В многото бър, греха е неизбежен. Ако хората си отговаряха с да и не, само че има един свети, как се казваше, светогорец, но свети... Паиси. Георги, майка. Свети Георги Светогорец. Ако човеците по-често употребяваха отговора не знам, щеха да се избавят от много грехове. Човека просто да каже не знам, ама не, ние всичко знаем и почваме да доказваме, да се караме, ние по-знаем. Ако каже по този въпрос, не знам, не знам и ще се избавят от много грехове. И ако казват да, да и не, не, и аз имам един опит с една сестра, която бър, говори. Викам, сестро, аз спри малко. Защо? Защото Исус казва, говора не да бъде да и не. И тя като му подбра, това, така ли? Да. Дара. Така ли? Да. Това така ли? Не. Не, да е. Не. Разбирате ли какво става? В тия работи не може. Трябва да внимаваме с тия приказки, защото многото говорене наистина, грехът е неизбежен. Ще допуснем грешки. И така, ако имате въпроси към прочетеното, към закона, към... И тук ето, че Исус подсилва нещата и за убийството, да не мразиш, и за прелюбодейството, да не пожелаваш. А те го обвиняват и казват, ами той нарушил Мойсеевия закон и казва, Мойсей е казал така, ама то не е така. А той казва, че е така. А той казва, че е така, кажи се. Ако е забранено да се кълнем, тогава не е ли грях някой да закълне друг, както Димчо, примерно, е казал, закълни се в Елика? Да, няма нужда да му кълне, може да каже, питам те в Божието име. Защото заклевам те вече, става още по-страшно. Питам те в Божието име. Не. Самият човек казва да не се кълне. Защото казва, аз се заклевам в Божието име, че това е, аз имам един такъв, една такава опитност за себе си. Идва един брат и казва, брат Петре, сънувайте, и чувам глас от небето, който казва, иди кажи на Петър Велев да не псува. И аз му казвам, глупости, това нещо, такава дума не излиза от устата на Ива, брат. На другия ден той пак ме срещи. Тази нощ отново чувам глас от небето. Иди кажи на Петър Велев да не псува. И аз казах, готов съм да се закълна в Божието име, че не псувам. Това не е от Бога. Той казва, добре. Обаче следващата нощ сънувам, че влизам, но влизам, а лета така на 2-3 метра във въздуха от хората и така влизам в една църква и отивам до амвона. Нема никой в църквата. И заставам до амвона. И изведнъж от амвона глад. Готов си да се закълне, че не се псувам. И аз си казвам, да, Господи. Аз сега слушам. И ми се възпроизвежда един разговор. И аз казвам, Гошо, омръзнаха ми твоите цигански работи. И чувам псувни по адрес на Гоша. Други хора. От другите хора. И това е действително. Защото имаше в бригадата един Георги, много добър, той къргал си рак, но много такъв племски каперник.
може би поради сиромашията, не знам, но правеше много бели и бяхме окръстили Гошо Белята. И ние правим една някаква изложба в Англия, правили мотокар, лъскаме го, никелираме го, нагласихме го и му казвам на Гошо, да карай го на рампата, аз ще дойда да го оковеме там, да го качим на един вагон, аз ще взема трупчета. И тръгвам аз с трупчетата, обаче моите колеги идват и казват, знаеш какво направи брат? Какво бе? Абе като се засили с мотокара, вика и влезна в стаята на бояджиите, вика и го оплески много. И аз отивам при него, а викам, Георги бе, умръзнаха ми твоите цигански работи и колеги. Почнаха да го псуват на майка. И в съна ми си казват, ти напсува Георги с устата на колеги. Разбирате ли? Колко Господ иска у нас да сме внимателни. Ти напсува Георги, това си раче с устата, ти даде повод да го псува. Но това не бива, аз казах, готов съм да се закълна, защото знам, че аз не псувам, нали? Обаче давам повод. Кажи, брат, ти. Брат Петър, да пази Господ да не ходим по съдия, адвокати, ама не съм влизал, но знам, че там България не знам как е, а в другите страни слагат Библията, а сега не знам дали слагат Библията и карат това, което е свидетел да се закълне. Да. Тогава ние като християни, аз ще кажа, нали, да пази Господ да не се налага да влизам. Тогава кажа, аз съм християнин, не мога да се кълна. Мога да говоря само да, не. Така го разбирам. Не знам как е. Така е, обаче. Преди комунизма България било така, слага Библията, свидетелът слага ръката и казва. Съдята му казва. Обещавам, че ще говоря истината и само истината. И той казва, обещавам. И имаме една сестра, много духовна сестра, която е духолектрика и Абе, нещо си изгрешила. Не е боли крака и мъже. Същата работа. Нещо в легнини пръстите там и лекарите казват, че ги режат. И викам, ма къде е мъжът? Ами мъжът и другата става, той не вярва. Защо не вярва? Ма защото той вика на Великия, тук ми носи кодонаси червени яйца. И викаме, какво като ти носи кодонаси, не ти носи отрова, бе. Ми дай ги на кодонасите на мене, вика и ние ще ги дадем и червените. Какво толкова сте се оплачали пе от тия кодонаси? Той не вярва. Отиваме ние при него. Вярваш ли, бе? Как да не вярвам? Вярваш ли, че Исус е роден от Дева Мария и сега? Ми вярвам. Вярваш ли, че е умрел на кръста? А вярвам, разбира. Вярваш ли, че е възкъсна? Ами вярвам, молихме се за него, краката му се оправи. Молиме се за нея, молиме се, постиме, молиме се на болен ревада, молиме се, немай царен. И отрезаха кръка. И като отрезаха кръка, ние отиваме и питам, абе сестро, изповядай, защото кръка си е кръка, ето тук е казвам, държи си кръка. Да. Извършила си някакъв много сериозен грях, за да може Господ да не ни чуе толкова и как не молихме си и така нататък. И така казвам. И ти казвам, брат. Моя брат се съди с едни хора там, за някаква нива. И той твърди, че тази нива е негова. Обаче тя не е негова. И там хората го съди. И той ме вика мене за свидетел. И пред съда аз казах, че нивата е него, на брат. И тогава съдята каза, донесете една Библия. Те донесоха Библията и съдята каза, сложи си ръката на Библията. Сега те питам Божието име, нивата на брат ли? И аз викам да. И кръка ми за него. И после питам съдята, добре, ти другите свидетели, защо
не ги накара да си сложат ръцете на Библията и да ги питаш. Защото другите са атеисти. Те могат 10 пъти да се закълнат и да лъжат. Аз знам, че ти си християнка за това. Понеже знам, че си християнка, за това наредих да ръсат Библията. И каза брат Петре, това ми струваше така, мъжа и оздравя. Мисълта ми е това, че ето, това е заклеване Божието ми. Съдята не е заклел, а казва, питам те Божието ми, служи ръка. Това не има на брат или? Да. И сега се съдат, тук не е Боримира. Боримира се съди, той е майка и с брат си, и се съдат за някаква стая, за една стая. И като ги попита съдята тая стая, каква е, на кого е, и като излъжат, после ще идат и ще пищат да се молим. За една стая не мога да се разберат. Викам, преградете стаята на средата така, половината на тоя, половината на оня. Обаче и Вуйчо и не е съгласен, защото баща им ги извикал и е казал, тая стая е на Сашко, защото Сашко носи неговото име. Той се казваше Александър и Сашко са му кръстили на него и той казал, другите неща си ги делете, но тая за Сашко. И те, не, не може. И така, не трябва да се кълнем и много християни не се кълнат на войнишката клетва и предпочитат да отидат да служат трудоваци. Трудоваци или пък някои заминават за затвора. Не мога да се кълнат. А клетвата е такава. Беше. Заклевам се да служа на партията, на народната власт, на отечеството и така нататък. И като закълниш да служиш на партия, трябва да служиш на тази партия. И много вярващи хора не са се клели. Така ми е казвал и Игнат не се е клел, и други. И са ги пратили да бъдат трудоваци. Да работят. Макар че и там ги карат да се кълнат, но е по... А сега, ако клетвата е такава, заклевам се да служа на Република България, няма защо да се плашиш. Ти си задължен да служиш. Ти си задължен да пазиш границите на България. Ти си задължен войника да пази семейството. Мъжът трябва да пази децата си, жена си, семейството. Той е задължен да ги пази. И това не е нещо... Напротив, задължени сме това да го правим. Но не кълнете, не кълнете, не само не се заклевайте, а не кълнете, защото клетвата е също страшна. Това вече друго, това е гнила дума. Тая клетва може да порази човека и тя е равна на какво? На убийство. Тя е равна на убийство. Ето тук какво беше. Да, първо е който се гневи, който каже раха смахнат и накрая безумни. Добре, има ли? Къде? Да, казвайте. Ако някой не каже на човека ти си безумен, но каже тази ти постъпка е безумие. Тази? Тази ти конкретна постъпка е безумна, а не му кажеш на човека ти си безумник. Искам да ви кажа, че при Бога нещата са така. Аз виждам, че неговата постъпка е безумна. Но Господ може да направи неговата постъпка да стане разумна, а моята безумна. Бог променя нещата. А Бог прощава? Това трябва да го знаете, защото много хора преценяват, слагат на везните, на нашите везни мери. Но аз съм свидетел на неща, които съм бил абсолютно сигурен, че съм прав
И после Господ ги е завъртел така, че не съм прав. Да. Нещата се променят. Той ги промени. Да. За да разбера аз, че не трябва да се кълна, че може да съм много сигурен, че съм. Обаче Той може да го направи Господ, аз да не съм прав. Аз да стана неправ. И затова не трябва да се кълнеш. Аз съм сигурен. Аз съм сигурен, аз се кълна. Не се кълна. Ако сте нарекал някого така, Бог прощава ли го това нещо? За кое? Ако сте нарекал някого безумен, това Бог прощава ли го, ако се покаеш или не? Ако се покаеш и да, добре, отидеш да му поискаш прошка. Ако си го нарекал, ти си безумен, ти не се кълна. Това се говори масово в България. А имаш ли акъл? За съжаление, моя Буйчо, като отишъл партийния секретар на Бокали да гласува, а той е бил учредител, нали, казвал съм и учредител на Ренца и на партията в Долу Хамат. И партийния секретар отиде и му казва: ти и баща ми сте били учредители на Ренца и на партията в това Долу Хамарци. Ай, Георги, ела да гласуваме за БСП. Той му казал: али пия? Един мъдър човек казва: ако човек от 20 години не приеме комунистическата идея, той няма сърце. Но ако след 40 години остане в тая партия, той няма акъл. Ето моя Буч. Е казал за всички комунисти. След 40 години, ако остана в тая партия, няма акъл. Какво? Това е вид клетва, който рече няма акъл, значи без ум. Нема, ми не това говориме, нали, че като го казвам това, но това е на френска пословица, която е употребявал много от този английския министър, президент Чърчил. Той е употребявал от тази френска пословица след революцията, след френската революция. В Франция излезла на тази пословица. Парижката комуна и казва: до 20 години, ако не приемеш братство, равенство и свобода, ти нямаш сърце. Но до 40 разбираш коя е историята, ако останеш тази партия, вече няма сърце. Разбираш, че няма братство, няма равенство, няма това, го няма никъде. Не може слона да е равен с зайчето и да викам, те са равни. Тези, са равни. Тези трите са на първата революция френска, 1789. Да. А Парижската комуна има още по... Е, да. Ама тяло там е тръгнало. Казвай, брат ти. Петре, аз съм го казвал на това пред голем, по-голямо събрание, се отричам от тази клетва, не съм се кол като войник. И не искам друга клетва да произнасям. Това си кол? Като войник съм се клел там с пушката, заклевам се, ти я помниш, ама аз не я помня. Да, да е да служа. Отричам се от тази клетва, Господ да ми прости. И аз се отричам, защото и аз съм се клел. Така, второ. Чакай, брат, не съм свършил, бе. Дай си слушам един. Не мога да си спомня, обаче сигурно нека да съм клел, като се вика, лоша дума съм. Пазил съм, за да не казвам, обаче съм проклел и си спомня едно нещо. Тъщата Бог да прости, един път по моя адреса на моя баща, каза: добро да не види там, да не е това. И аз си казах: това, което ти му пожелаваш да ти се случи на тебе, да видиш дали е добре. Всъщност аз съм проклел с тези думи, отричам се от това вече проклятие, това вече е другия смисъл да говоря. Смъртоносни думи. Ами, помислете си всеки за себе си да се отрича и да кажа: Господи, прощава, прости ми, не съм знал, но при нас, когато се кълнехме войниците, Зака Печето чете клетвата и войниците да кажат: заклех се, обаче някои си мълчат. Разбрахте ли ми какво става? Някои мълчат. И не са се заклели. Защото Господ говори за Израил, за Аврама: който те прокълне, т.е. смъртоносна дума, лоша каже смъртоносна дума, проклет ще бъде. Който те благослови, благословен ще бъде. Тук това повод е за
тия неща. Да, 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 също. Който кълне християните, попада под проклятие. Който кълне евреите, попада под проклятие. Който кълне турците, попада под проклятие. Но турците са също от Аврам. Който кълне арабите, попада под проклятие. Разбирате ли? Затова ви казвам, не се бъркайте в тази политика, но не се занимавайте, защото без да искате, без да искате, нали, ето аз ви казвам, намразих арабите, когато беше 6-дневната война. Понеже евреите, нали, чета Библията, знам, те са Аврамово потомство, обаче и евреите са Аврамово потомство, а и арабите са Аврамово потомство. И те се избиват едни и други. Те са братовчеди. Те са братовчеди. И като и Господ допусна да отида да ги видя арабите, че не са чак толкова лоши и че не са по-лоши от българи. Защото арабите, където отидем, на всеки да ми помагат. И ме посрещаха. За разлика, където отида в България, отидат и ме клавета там в държава сигурност. А ония там ме хранат, помагат ми, вода ми дават, носят ми грозде, пъпеши и други работи. И какво бе, колосите това, аз да не съм родилка тук. И те викат. Ние разбрахме, мистър Велев, че ти си човек на Аллах. Как тия араби разбраха, а българите не могат да разберат? А пастирите не могат да разберат, че аз съм човек на Аллах. А те разбраха. Искреното сърце. Защото ни наблюдават, те виждат, гледат. А обаче аз изповядам, че ги мразех. И Господ ме прати там, за да не оттърси от тази омраза. Мразя и германците. Казвам ми честно. От тия филми, които сме гледали като ученица, ни тъпкали в главите, колко са зли германци. Фрицовете с автоматите трепат жени, деца, там ужас. Като отивам в Германия, давам му документите на границата и те като говорят гърмът, нали? И там, това е Васил, имаш един, който беше ми преводак. Баба си на това, какво си кара сега? Пожелава ти приятно прекарване в Германия. Така ли? Значи не е толкова лошо в Германия. А те същите, същите избити такива фуражки с автоматите на гарата, същите. А ние са ми натъпкали главите от тия филми. Много са лоши тия хора. Няма лоши, разберете го. Няма племе, което всичко е лошо. Турци, босненци, македонци, няма. Има. Има християни от всяко племе, народ и език. И не допускайте такава грешка, че тия са такива. Ония са инакви. Тия са сирийци. Ами сирийци, ама там аз научих, отивам християни, викам, тия египтени са мъчили израелтаните и даже тук ми каза един брат, вика, къде ще ходиш в Египет, бе? Това е Египет и символ, вика, на греха. И пастир Русино го питам, а бе, дали да хода в Египет, дали? Ма къде си тръгнал да питаш човеците, бе? Ти вярваш ли Бога? Вярвай. Попитай го него. И аз го попитах. И той ми отговори, само аз. Знам намеренията, които имам за вас. Намерения за добро, за да имате бъдеще и надежда. Какво значи това? Заминавай, не се бой. И като отидах, научих, че там има 8 милиона християни, а сега станали 9 милиони християни има в Египет. А ние сме наежени срещу Египет. 9 милиона наши брати и сестри. И вие чувате там, че им взривяват църкви и загиват. Наши брати и сестри. И какво трябва да правим? Да се молим за се. Да се молим. В Израел също има християни. И по принцип да се молим за Израел, за мир. Така е писано. Молете се за мир в Израел. Защото те са... Нали, целият свят ще настръхне срещу тях. Добре. Други проблеми. Ето тук. Може би да питам. От днешното слово един въпрос. Да. Така, значи има един стих,
Защото казвам ви, ако вашата праведност не надмине на книжниците и фарисеите, няма да влезете в Царството Небесно. Сега, това има ли връзка с тук един стих по-нататък, ама в 23-та глава? Слепи фарисеони, очисти първо извътре чашата и блюдото, за да станат чисти отвън. Има ли връзка между тия два стиха? Има и между другите, защото има 5-6 неща, където Исус казва на фарисеите горкови, горкови, горкови. И това горко се отнася и за тех. Ако, нали, вие знаете, че ги наричат там варосани гробници, хората не знаят, тъпчат и не знаят, че отдолу са такива гнили кости, защото отвън сте се варосали и се правите на много такива праведни, защото техната праведност обикновено се състояла на фарисеите, нали, в изпълнение на религиозните обряди, нали? Пасхално слагане, това да се направи, сатро разпъване, безквасните храбове и така нататък. И всичко това се изпълнява точно. Но ако казва Исус, казва, и даване за десятък. Ето, давам от гюмуза, давам от еди какво си. Какво каза Господ на фарисеите? Това трябваше да правите, онова да не забравяте. Кое е онова? Да се грижите за сираци, за вдовици, за гладни, за боси. Това трябваше да правите. Вие фарисеите. А вие изпояждате домовете на вдовиците и на сираци. И изпояждат. Как ги изпояждат? Ами с десятъци. Те нямат пари, те им искат десятъци. Непременно трябва да им дадат десятъци. Вие чули сте някъде от някоя църква, православна, католическа или евангелска, той е разговор между Господ Исус Христос и апостол Петър. Попитаха го фарисеите, вашия учител дава ли ти драхмата в храма? Не дава ли? Не дава ли и драхмата в храма? И той казал да. Тоест не дава. И сега пастирите го тълкуват, че е да. И ние питаме гърците, може ли за какво означава? Значи не дава. И по-натам разговора как е? Исус го изпревари и го пита. Петре, от кого царете събират данъци? От синовете или от слугите? Мисля, че услугите, учител. И така, синовете са свободни. Е, тия думи на Исус означава ли, че Той дава? Но за да не се съблъзнат, иди хвърли въдицата и първата риба, в която се хванеш, ще намериш устата и статир. Пусни за мен, пусни и за теб, за да не се съблъзнат. Но синовете са свободни. Може да дават много, може нищо да дават. Според възможности. Това казва и апостол Павел. Давайте дарение според възможностите. Не дейте изиска от той, който гладува. Спомням си на зъбчето, една жена стана и каза, на времето беше. Моята пенсия е 27 лева. И пита пастир, колко десятък трябва да дам на месец? Как колко? 27. И за тази жена 27 лева, направете как е живяла тази жена с 27 и той ще изземе и 27 отгоре и тя няма да има да си купи хлеб. Така беше, 20 лева бяха земеделските пенсии и като навърши 80 години им увеличават на 27, на 7 лева за лекарства. Богаташи стават. И те стават богаташи. Нали? Това е, аз съм го чул с ушите си, може да негодуват тия братя пастири, ама съм го чул, доволно го кажа, как колко ми, 27 трябва да дадеш десятък. А точно на такива хора църквата трябва да даде, а не. Но тия, които и за това Исус казва, че оная вдовица, дето даде двете лепти, е дала повече от всички, защото тя даде всичкия си имал. Тя имала две лепти милата и само те са били и ги е поставата за Божието дело. Кажи, брат си. Брат Петре, това е до бощина
отговорите на въпроса на брата, защото ти подробно го обясни. Обобщението е такъв, че фарисеят, техната праведност се състои в това, че те изпълняват церемониалните изискания на закона. Това така, така, така. Книжниците и фарисеите. Докато нашата праведност трябва, нали, ние да показваме милост, тогава ще ги... ние също трябва да даваме. Ама според възможност, както го обясни, но освен това трябва да показваме милост и тогава нашата праведност ще надмине тяхната. Така ли да го разбирам? И ограничено е. Как да надмине, как да, нашата праведност, как ще надмине тяхната, като ние сме грешни? Дали с праведността на Господ Исус Христос или с... Нашата праведност ще ги надмине, когато изпълним пета глава. Не пета, и шеста, и седма, и осма. Това е конституцията на християните. Когато изпълняваме това тук и не наричаме това безумен на това, не мислиме за прелюбодейство, защото аз имах един сън за самоубийците. Дали беше ми показано, че самоубийците се държат на специален остров в Ада. Там ще бъдат съдени и унищожени самоубийци. Обаче, като ми се даде този сън, ми се каза, когато един човек планира да извърши убийство, той ще бъде съден като самоубиец. Ако той знае, че не трябва да убие, но планира убийството, когато един мъж или една жена правят план да извършат прелюбодеяние, техният план ще означава самоубийство. Разбирате ли колко е по-строг Господ? Прави план. Мой човек да се подхлъзне, нали, да се съблазни нещо, нали, изневерил, но да се върне на себе си, да дойде на себе си. Когато човек прави план да събори некого, нали, каквито планове има, нали, аз съм, иди кажи на свещеник Иван Михов, помниш ли? Да. Направиха план да изнасилят дъщеря. Е, тия дето направиха план да изнасилят дъщеря му, какво правят? Няма да ще кажа, ама ние не знаехме. Ама как не знаехте? Как не знаехте? И той вика, абе един полицай се върти около нея, един, тя го харесва, аз не искам полицай. Милиционери бяха тогава, нали? Обаче се ожениха. Той ми каза, ожениха се. Това милиционер да я пази. Кой ги прави тия планове? Да се покварат пастири, да се покварат свещеници, да се съсипе църквата. Да се съсипе църквата. Така че ония, които правят тия планове, да се упомнат. Така че това е. И за това се отнася, което питаш. Но има и нещо друго, че в историята на Израел има в Макавеите, да прочетете, ще видите, че имаше фарисеи, които устояха до смърт и бяха избити 6000 фарисеи, които не се съгласиха да се поклонят на идолите. Не се съгласиха. Между друго, тази жена, която ми каза, че не е сънувала, са се молили след това, нали? Тя после е сънувала сън, имала видение, аз не можа да я разбера много добре. Че ми каза нещо, което аз и казах, че това, което сега ми казваш, нали, за съня, е възможно тия, които са се нацапали, да се измият през голямата скръп, да минат през горнивото на страданията и да се очистят. Да се очистят. Но молили се за мене там, нали, за този случай и се дало там някакво откровение, че Мидрах, Седрах и Авденаго са същите, които са и неразумните девици. Вие съгласни ли сте? Викам, сестро, това не е вече не от Бог. Аз съм съгласен, че нацапаните ще влезат на небесата, защото ще минат през изпитание. Ама това е направо от духа на лъже пророк. Какво каза Исус на неразумните? Господине,
Отвори ни, ние сме тука. Не ви познавам. Това ще ни каже Господ. Не ви познавам. Не ви познавам. Ама Господи, мания така, мания се забавихме, ходихме там при тия продавачи и там се объркахме. Ами да не сте ходили при продавачите, да сте седели дома и да сте чели Библия. И затова ви казвам от тия продавачи, днеска Димчо ми, не, вчера с нощи ми показваше някакви много известни американски там, които и аз ги знам, са и американски, и те се крекат такива, застанали като пияни, и се крекат, и това е помазание. И пада назад, другите го хващат. И ви казвам действителен случай. Той човек се казваше Петко. Имаше двама синове, Бойко и Румен. Румен работеше заедно с мен в една бригада в КЗУ. И изведнъж баща му казаха, че баща му е починал. А баща му е баджанак на мой първи братовчет. Мой първи братовчет, който се казва също Петко. А, и какво стана с Петкове? Катастрофа ли? Кво е станало? Не. Умря от смех. Умря от смех. Е, как ще умря от смех, бе? Ами ете така, вика, седиме на масата, наредили сме се, Петко почва да се смее, смея се, легна на хрвата, почнава се крехе да се смее утихно. И аз го, аре бе, ставай, какво става с тебе, бе? Край, инфаркт, цигурни. И има такава пословица, умрях от смех, не я употребявам. Петко умря от смех. Синовете му са Бойко и Румен. Разбрахте ли? Не може да го приемем това учение. Разберете го това. Така ли са правили апостоли? Така ли са стояли? Така ли трябва да стоим в Божието присъствие? С страхопочитание. С страхопочитание пред Бога. И ще дойдат най-различни такива учения. Трябва да внимаваме. Да не би нашата правда да не надмине, да бъде като правдата на фарисеите. И да не го правиме формално. Да изпълняваме, дали познавам, той е покойник, един наш президент, който каза, аз почитам, уважавам, старая се да изпълнявам всички обряди и церемонии на православната църква. Но не вярвам в никакъв Бог. Обрядите и церемониите ще ни помогнат. Няма да ли? Те имат сила тия обряди, когато са привесени с вяра. Ако няма вяра, те са формално. Добре, други нужди има ли освен на Димитър Ярчев? Високо кръвно на Идела. И на тая женица, дето ходим и поставяме инжекции също високо кръвно. Атанаска се казва. Оправиха ли се маско и сестра? Не. Имаш друг проблем? Друг проблем, да. Една сестра куша ме помоли да се помоли за нея, че имала шука. За да не се имала нека си... Полип. Постоянно се... Ами не, просто ме разобрета. Полип? Не, полип. Абе, не са помните, това е станало някакъв бастър, знам дори. Въркът си има плоза и със им се възпалили отвътре от овете. И ходат и пият разни капки и не могат да се оправят. Познавам такива други сестри. Като че ли нещо като... Алергия. Нещо алергично ли е? Секрети някакви имала. Е да, ако се възпалява и надуват им се носовете. Да се помолим. Добре, как се казва? Круша. Добре. Здравейте, Петрица. Майка ми със здравето има проблеми. Болки с гръбнака, с теглото, смисъл с гръбнака. Костите. Костите, да. Сега ние се молиме за костите, но онзи ден ходих на погребение и там една лекарка ми каза едно лекарство, което аз на сестра ми не вярвах, защото ми е сестра. Обаче тя ръцете беха е така от артрит. И взима такива кестени, диви, и с тех цял ден джоба, където пътуват, тук е кестените.
нощно време спих естествено. И ръцете се оправиха. И тая лекарка ми каза, прочела в едно френско писание, то медицинско. А самата тя лекарката казва, аз имам болки в краката, по артрит, по рамената, какво е направил? Гота и ми обяснява там хира лекарства и те, аз ние мога да го не го чух и го разбирам. И нищо, и нищо. Като прочетах виха в писание и там пише, в едно шише нарезва с диви кестени, малки парченца, и ги заливат отгоре с много силна ракия или спирт от магазин, от аптеката. Но тя каза, че има два вида спирт и единия вид може да предизвиква възпаление на кожата. Трябва да питате аптекарката, кой спирт не е толкова... Отровният презит, е, отровният спирт е метилов. И това седи 20 дена на тъмно, ви казвам, полих по мивката и започнах това нещо. Взимам една клечка за уши и там, където ми ви затърквам, затърквам, тук, тук. Минаха ми колената, минаха ми, тя много възрастна, търчи, тича. Вика, понеже едно куче, аз бех пред нея, напред вървех, едно куче лапна и тя, чакайте, чакайте, господине, страх ме от кучето. Викам, не бой се ми, то това куче, те са такива улични, нема на туха. Да, така че направете го, ние чески направи го за коляното, направете го, нема. Добре, и една нужда... На майка ми е на гръблака, на гръблака. Как да се може? И може да е дископатия там, ще се молим. И за... Значи, киста да не е удовлетворено като тенис топа. Киста, да. Нали? Да, се с масло тегло. Ама това е масло. Масло, да, функция, правите, но сега искате да го режете, а не се нарезали нещо два пъти. Да, също ли? Също, трябва да се гиста. И се пълна така. Сега, един пример ще казвам от Разлог. Едно момиче му излиза, е тук, ето търна. Да, е. Излиза му тук и пораства колкото е една длан, както цял топ. Е тук, отрежат го. Виждаме, е пак. Същи сте. Втори път, трети път. И колича се преврати там, отидох аз. Ей, та конгрешанска църква. И то от 9-ти клас ми се беше ученичка, при това свиреше на хармония. И майката там ми казва, какво сте работи? А вика учител. По какво сте учителка? По биология. А, по биология. Учите ли учениците, че човек е произлезъл от маймуните? И ми такава е програма. Ами такава е програма. Викам, сега може ли да обещаете пред църквата и пред Бога, че повече няма да говорите на ученици, човек упразнал от маймун. Той урок някак ще гледа да го прескочи. Обещавам! Пошахме да се молиме, аз се сложих ръката тук на това место и това дете ми надмокне ръката. Са сълзите тук, нали, течат сълзи от очите. И си се прибрахте в сото. И колича ви ходил, след това. Онова момиче, край, изчезнал му е това образование. Господ. Да. Боже е дел. Майка. Обаче ние направихме отричен. Тя каза, отричен за отрихвете на майка и баща ви така. Може да има и нещо наследствено и при вас, но ще помолим да се махне. Трябва да знам от това си отричен. Не трябва. Ама от плод от те? Да, от всичко. От всичко. От те да знаеш. По-конкретно е ги имаш. Сега, този ден отидем при тази сестра. Викам, отрича се от... Но ни дето ходихме с тебе. При Валентина. Отрича се от греховете на баща си и майка. Е, какви грехове има баща ми? И аз виждам в видение. Един, само че малко прилича на ЗИС. ЗИС пятна имаше един камион. Ага. И отгоре пеленгато ли се казва? Ооо, да.
И викам, бащата има ли нещо общо с Пелагата? Ами вика, той беше командир на Пелагата. Командир. Какво са правилите? Как се изпиваше? Слушали са. Послушвали са хората. Отричай се. Отричам се. Ма не може да кажем, баща ми няма грех. Той беше честен вика, а милиционер. Честен милиционер. Нема и това, трябва да има и милиционери, значи не може да държава. Обаче баща и също беше болен от рак, като ходихме при него. Отрече се, помирния договор той, молихме си. И той казва, викам, абе, ти в държавна сигурност работил ли си? Абе, вика, аз съм бил милиционер, обаче. Едно време имаше, вика, държавна сигурност. Но имаше вика държава, а имаше и сигурност. Да, ни държава, ни сигурност. Били. Ни държава, вика, ни сигурност. Та, и тая Валентина, като се отрече и започна да се... Е, сега ми се обади по телефона, значи тя лъжи така и не мога да мръзне. Дори тия виде, Цеска виде. Оооо! Ако я пипнеш нещо, и на памет. Сега се обади по телефона. Обръщам се на едната страна. Обръщам се на другата. Свивам си краката. Изправям си и семам. Но до тук. Продължавайте се молите за мен. Но го направи това от сърце. Отричам се от греховете на баба ми, на баща ми. А отначало се съпротивляваш. Само, висото и трябва, аз съм и царена. Ма не си и царена, бе. Бе, Валя, не си и виче лежиш. Къде си и царена? То пише там, че Исусовите рани сме изцелени кога? Когато се опомним и се покаем и живееме не по плът, а по дух, тогава вече имаме изцеляване. Ама казваш, аз съм изцелен, а лежиш и не мога да мърнеш. Еми, това е лъжа. А когато те изцели Господ, тогава ела тук и кажи, в Исусовите рани аз получих изцеление и съм изцелен. Кажи се. Ако може за майка ми да продължим да се молим за очите и за това перде и също вижда разни хора, майка ми, възрастна е на 88. Кой е това? Майка ми, моята майка. Майка ти вижда? Ами вижда разни хора, не знам. Ами вижте сега, здравка ми донесе, мъка плаци дори, плаци и боли беше нещо от нека върши. И я разпространявам по тази църква на боли на това. И той човек пише вътре неща, които не могат да бъдат верни. Не могат да бъдат. Минал през тръкви слонени, лупил в тяло, ангелите нещо му се карали там, срещнал дяволите, не знам какво прави. И това се пърска и сега Здравка казва, че и се явяват разни образи. Това са окултисти. Масово в православната църква ги разпространяват. Но казвам ми само няколко пример. Сега сестра ми не мога се разбера. Свети Йоан Кронштадтски имало някой да бъде опериран и той отишъл там, операционната, и се оперирал. Не може да оперира, бе. Той няма ръце. Той, неговите ръце са в гроба. Не може да опери. Той може да даде акъл, може да даде сбитени. Това идват много от Руската православна църква. Това са окултисти, разберете ми. Една жена слиза от чета. Слиза от млака. И един войник там от нейното село върви с нея. И си говорят. Върват си и говорят си. Войника така, така. И тя вика, айде, лека нощ, лека нощ, и той си заминава, отива си към техния. На сутринта среща майка му, казва, абе, какво прави сина ти? Ма кой син? Ма сина ти, нали нощ се прибра? Ма не бе, те са го убили на фронта, дойде съобщение. И това се разпространява, че той е душъл и се е разхождал и сол. Това са окултни неща, разберете. Не го разнасяйте, ще виждате. Ето ще виждате такива, от това е задачата, да почнат тия дяволи да ви въртат
Не може войника да ходи да си говори с тая жена, че ето това е, а то убит. То убит, той може да се яви някакъв образ. Но това не е той. Това е дух. Това е дух. Това са окултисти. И го пишат по православните книги, масло се пише. И той е сега удил американеца в небето, па после удил в пада, па дяволите не знам какво правили, па ангелите му се карали. Но викам тия работи, викам и не го разпространявайте това. Това е окултизъм, разберете. Категорично. 18 глава. 9. Да се не намира такъв, който говори с умрели. Защото е гнусен пред лицето на Господ твой Бог. Може да сънуваме умрели. Може да ги сънуваме. Нали? Но те не са дошли до нас. Ето сестра Райна ми казва. Ами сънувах майка ми, тя казва, че ги пускали отпуска, нали, умрелите и идват от време на време. А брат е в Америка, и аз викам, сестра Райна, кажи ми се, сънуваш ли Стоил? Ама викам, през вечер го сънувам, че е Стоил къде? И в Америка. Е, дойде ли той през нощта от Америка до кревата, тук е да го... Е, не е дошъл. Еми, така и майка ти не е дошла от този свет, да дойде тук да ти говори. Господ ти прожектира един филм и иска да ти каже някаква пулка, да изобличеш някаква пулка. Обаче, мисля, че еклесиаст казва, ако съня не е за вразумяване, не му обръщате внимание. Не е за вразумяване, не е за пулка, защото аз съм сънувал много среща, които ми се казва, когато бех отровен. Яш това, пие това, отваря от птиче прот, сега вече се продава по аптеката. А по-рано изобщо не знаеха, че това птиче просто и сега възпаление на бърна. И други неща, това прави, това прави, и аз го правя и така, ето стоям здрав пред вас. Така че се покоряваме, кажи. Да се помолим за моя племенник Дейвид. Има високо кръвно. Да. Вдига високо кръвно и не специално не бяхме по болница да видим откъде идва това нещо. И утре пак ще ходим на болницата. Абе, обади ми се с нощи и някакъв Данаил от Варна. Викам, я се познаваш. Е, как да го не познавам? Викам, я се върна църква. Иска да идва тук да се молим за него. Абе, викам, обади ми се. По скайпа се помолим, ние се молихме за жена Сан Франциско, Божки и цари, къде беше на друго в Америка, тук е пред Лукана. Бог е там, Бог е и във Варна. Ще се молиме, защо да идваш тук. Ма не ми е удобно, вика, по скайпа да си изпадам греховете. Защо ти е неудобно? Да не чуе некои. Ми никой не те знае, има 1000 души данаилуци. Кой те познава? Обади ми се. Казахме да наясем да се обади там, много поздрави. А тъста му почина. Еми не можахме да отидеме да се молим, ама знаеш, дигнали 200 кръвно. Да, и като ме качат на самолета, щеше да стане 300 си. Ами да направим това отричане, не да не бързате сега. А може ли са бащата на един наш брат от Пловдив, ще го оперират възрастен, щупил се е кръка, бил е болен, Бог да го изцели, вярващ е човек. А, те са го инфицирали? Ами не, сега ще бъде операция. А, сега ще? Може, да, може, ще се молим, Господ чува. Знаете, че тук присъстват Святия Дух, присъстват ангелите, те чуват, ще се молим за тия. Но сега нека да направим това отричане. Сестра Райна, не става въпрос за тебе, за друга Райна са. Да, за мен ще се моля, че тук е долу ми се бъдем на лявата страна, някаква болка и за моя диабет. Диабет? Ами. Диабета е демон, дявол. Да. Повтарайте. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам при Теб с вяра! Идвам при Теб с вяра! Че Ти си Божия Син! Че Ти си Божия Син! Вземал греховете на целия свят!
Взимал греховете на целия свят. И моите грехове. И моите грехове. И затова те моля да ми простиш. И затова те моля да ми простиш. Всеки грах. Всеки грях. Неправда и беззаконие. Неправда и беззаконие. Волни и неволни. Волни и неволни. Които извърших от както се помня до днес. Които извърших от както се помня до днес. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешили против мен. Които са съгрешили против мен. Моля те и ти да им простиш. Моля те и ти да им простиш. Аз обичам и почитам. Аз обичам и почитам. Моите родители. Моите родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. И до десета рода. И до десета рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От неправдите им. От беззаконията им. От беззаконията им. От престъпленията им. От престъпленията им. И от пороците им. И от пороците им. И те моля да им простиш греховете. И те моля да им простиш греховете. Ако съм попаднал под проклятие. Ако съм попаднал под проклятие. Поради мои грехове. Поради мои грехове. Или грехове на мой роднин. Или грехове на мой роднин. Моля те, унищожи проклятието. Моля те, унищожи проклятието. И замени го с благословение. И замени го с благословение. Защото ти като увисна на дървото на кръста. Защото ти като увисна на дървото на кръста. Взема моите проклятия върху себе си. Взема моите проклятия върху себе си. Ако срещу мен са изговорени клетви. Ако срещу мен са изговорени клетви. Заклинания. Заклинания. Магьосничества. Магьосничества. Заклевания. Заклевания. И други сатанински дела. И други сатанински дела. Унищожи ги, Господи. Унищожи ги, Господи. Защото е писано за теб. Защото е писано за теб. Че като дойде Син Божий, че като дойде Син Божий, ще разруши делата на дявола. Ще разруши делата на дявола. Сине Божий, Сине Божий, дойди, дойди. И моля те, унищожи делата на дявола в моя живот. И моля те, унищожи делата на дявола в моя живот. Унищожи делата на дявола върху моето тяло. Унищожи делата на дявола върху моето тяло. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. От духа на Антихриста. От духа на Антихриста. От духа на лъжепророка. От духа на лъжепророка. И от всичките им лъжи. И от всичките им лъжи. И от всичките им служители. И от всичките им служители. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз желая тук на земята. Аз желая тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи. Да бъда с теб, Господи. И с твоите свети. И с твоите свети. С твоята църква. С твоята църква. И затова те приемам. И затова те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духа ми. Освободи духа ми. От всякаква демонична връзка. От всякаква демонична връзка. За да бъда свободен. За да бъда свободен. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И цари тялото ми. И цари тялото ми. От всяка болест. И от всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Благодаря ти, че ме приемаш. Благодаря ти, че ме приемаш. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме изцеряваш, Господи. Благодаря ти, че ме изцеряваш, Господи. Слава да бъде на името ти. Слава да бъде на името ти. Амин. Амин. Вярвайте.
сложете ръцете си на болното място. Сложи ръката на коляното. Може да седнеш. Където ви боли, ухото, очите. Господи, ние вярваме, че ти си тук. Ти си всемогъщ. На тебе е покорено всяко началство в небесните, земни и подземни места. Амин. Душе святи, ти изпълва цялата вселена. Ти си тук между нас, Душе святи. Слава да бъде на името ти, алилуя. Ние те молиме. В името на Исус, със силата на изцелението, в името на Господ Исус Христос, мини сега от глава на глава, от сърце на сърце, и докосни главите ни, и докосни душите ни, и докосни духовете ни, и докосни телата ни, душите. Алилуя! Изпълнени със силата си, изцелявай всяка болест и всяка немощ. Господи, слава Тебе! Молиме Те, Душе святи, и премахвай главоболия. И царявай ноздри, и царявай уста, и царявай зъби, и царявай очи, и царявай уши. Нормализирай функциите на всички органи и системи, и царявай панкреаси, и царявай черни дробове, и царявай бели дробове, и царявай жлъчки, и царявай бъбреци, и царявай далаци, премахвай, Господи, язви, гастрити, колити, и царявай, Господи, генетали, и царявай кожни заболявания, сега те молим, и царявай кости и стави, и царявай образования, масни, по ръцете, по краката, и царявай, Господи, запушване на кръвоносни съдове, артерии и вени, топявай и разрушавай запушването, отпушвай вените и артериите, Господи, слава Тебе, и царявай болни от диабет, в името на Господ Исус Христос, заповядваме Ти, княже на болестите, душе на диабета, напусни телата на Божиите раби, напусни тялото на сестра Райна, вън от тялото й, отивай там, където Бог те определил място. В името на Господ Исус Христос, ти заповядваме, княже на болестите, душе на рака, напусни тялото на брат Васил, излез, напусни стомаха му, напусни храносмилателната система, напусни тялото на Васил, дух на смърт, напусни тялото му и отивай там, където Бог ти определил място. Господи, смили се за брат Васил, помилвай го и цени го, върни го от смърт в живот. Ти възкресяваш смъртни, които искаш. Възкреси и брат Васил. Молиме те и цени Васко, Господи. Помилвай това момче, Исусе. Сине Давидов, слава Тебе. Молиме те за той човек, който си чупил крака. Молиме те, Господи, да зарасне правилно този крак, да го изцериш и да го възстановиш. Милост, Господи, за Валентина, благодариме ти за подобрението, но и освободи от тия фалшиви учители и учения, с които се е натрупала. Освободи, Господи, да гледа на Тебе. Разпнатият на Голготския кръст, откъдето идва и царени, и благословени, и спасение за нас грешните. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти. Поклон на святото Ти име, свята Тройце. Изцери ни, помилвай ни, благослови ни, укрепи силите ни. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, славиме Ти, те величаваме, свята Тройце, и сега. Желаеме, Отче святи и праведни, да си помолим молитвата, с която Твоя Син ни е научил, като се молим да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя,
както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай ни го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради наш човечество и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква. И изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. В името на Господ Исус Христос заповядам това образование да се разтопи и да изчезне. Амин. В името на Исус. Отче Святи и правилни творете Господаро на Вселената, погледни на нашия брат през кръвта на Исус, помилвай го, прости греховете му и моля се, изцели кръка му. Амин. От раните на Исус бъди изцелен. Амин. Господи, молиме Те за майката на брат Димитър, изцели кръста й. Амин. Молиме Те, изцели ставите и костите й. Молиме Те за сестра Цветанка. И цари коляното й. Амин. Помилвай я, Господи. Амин. Молиме Те, Господи, за всяка една нужда, която беше представена на това място, разгледай, заповядай на Твоите ангели да извършат операцията и да се разрешат проблемите на Твоя народ. В Твоите ръце се оставяме, поклон на името Ти. Амин. Амин. Боже, да седнете. И за брат Васил. Интересно нещо виждам, брат Петър. Ер малък буквата. Ер лесно така е направена. Далече виждам само това. Ер малък. От азбуката Ер малък. Не знам какво означава. И аз не знам. За... Може да значи руска връзка. Моля? Може да значи връзка с някой с руски език. Нещо руско. Той ходи в Украина. А, да. Някой учител беше. Да няма там някаква вербовка нещо. Да. В Украина беше учител, май, нали? За служби нещо. Той беше учител в Украина. И ще му кажем да се огледа кой е правил в Украина. Не знам. Нещо, ето викам да не се го вербували там. В един поне тя голема така направена, в един край така виждам, като че е украсена с някакъв венец там, буквата украсена. Как?
за брата с коляното, като се молеше, мерна се един автомобил от преди 9 септември, леки коли, като тия, дето са возили тия германските офицери, са ги гледали. Опел ли се писа, но стара така черна кола. И като се молеше, тя... Открита или закрита? Не, закрита, брат Тодоре. Обаче като се молеше, тя почна от предницата така да се разпада. Ами има някакви... Някакви имате някакви разправи с някакви хора. Нещо... Не трябва, ако ви атакуват, ако ви обвиняват, не справедливо. Молете се, Господи, аз им прощавам и ти. Ако има такова нещо, да имам живот, или пък нещо, дел вие или някакви други работи, или колеги, завистливи или нещо, то винаги се намира нещо, но ние да бъдем, Господи, предавам ги на теб, аз няма това. За майката на брат Димитър, де го брат Димитър? Да. Видя, за момент така, Библията е отворена. Да. И отдолу почна да се разпада Библията и изчезна. Да хвана Библията. Да, тя беше фанала, обаче са нещо е посланство. Има ли Библия, майка? Да, тя прочете веднъж, ходи, причастява се, изповядва се, обаче сега на последно, един месец спря да направи крачка назад. И още нови ден, преди това, за, като се молеше, знае за изцеление, като споменаваш така, аз преживам на много места, това към така. Просто чух непрекъснато благодат, да. И като каза за кост, така се развидам, значи непрекъснато така минаваше една топлина през тялото ми. Ами, мен ме болеше главата. И ми се обади брат Никола от Чехия. Как си? Викам, нещо главата ми не е пред. И той вече, аз си сложи ръката на главата, аз да се помогна. А той е в Чехия съм. И аз сложих ръката, тук ми болеше. И той се моли, и аз усетих помазане присъствие. И сутринта, тук от ухото ми беше изтекло нещо. Нещо е било запушено. И тук главата ми мина. Слава на Бога! А това чекай се, Бог. Ама служи си на това място. Господ е в цялата вселена. Слава на Бог! И за сестра Цветана... Колянка. Една риба се мерна така, ама жива беше. Ами, не така, видяха вертикално така, нека си рибата си. Може би трябва да ядеш повече риба. Обичаш ли риба? Да, въобще не ям риба. А, въобще не ям риба. И ти като мен, ясно, ям риба. Не е лошо, по-малко. По-малко риба е хубаво. Може да има нещо значение. Когато няма, няма да като имаш ядеш. За сестра Марта казах, че виждам една голяма мечка. Така. Кафява мечка. Защото има и бели. Така. Дано да не е старолица. Е, не знам. Имаше едно предаване, в което казаха, че в България имало много опасни мечки, ако те срещнат горкото. Ами имаше един, беше го срещнала някаква мечка и го панала тук за колана. Панала го за колана и го дигнала във въздуха. И го ударила от земята и той... И тя обаче подушила го, става след това и вика, аз съм слушал съм, нали, че мечките им е проблем е в пъпа, ако ги удариш там. И вика един песник, като я ударих тук в това, тя се сви и аз по-надолу, така надолу и се измъкна. И после там да си чете, казали, бе, тая има мечета, за къде си тръгнал там? И заради мечетата, вика, може и да те прибия.
Да, така казаха, че мечета, мечка с мечета е опасна. И главица в тази. За изцерение на различни видове болести, които се моли много, най-различни болести. Виждам един наш брат, който е цигулар и свири на цигулка. Познавам го. Наистина е цигулар, свири. В Софийски солисти той свири. Ами какво означава това? Това е... Може би трябва да го правим. Али святия друг. Желая. Иска да ни изцерява, иска да ни благославя, иска да ни... Но трябва да му вярваме и да ни да... И на небето е радостен празник, все едно е... Има концерт на небето, нали, такива молитви са удобни думови. Така молитви цели, нали, ръце, крака и така. За Валентина. Значи, виждам падащи камъни по стръмен склон. Не са много големи камъните, обаче падат много камъни по склон. Има много неща да паднат от нея. Лека по лека изповядат. И с нощи изповядат доста работи. Но се сърди по леко и каза. Моля ви се, оставете ми една капка достоинство, защото е натискано и казва и сега какво си трябва. А чие достоинство е това? А, вика, тая капка достоинство се ти пречи да получи изцеление. Мири се на земята, защото Бог се противи на гордели. Противи се на достойните. Противи се. Нема достоин. Да не говорим, когато сме на Господ на вечера. Нема ни един достоин. Достоин е само... Само ти си достоин Господ. Така е записано в Слово. Само ти си достоин Господ. Моля ти се и дай ми една капка достоин. Брата, който е с проблем в коляното, виждам една бургия да му пробива коляното. Значи Господ ще прави нещо. Да, Божията бургия, не... Долга, яка бургия пробива. Да не бъде докторска, а Божията бургия. А, не, да бъде Божия доктор. Не знам, аз виждам физическа пък. Какво е на нас? Ти виждам бургия. Физическа, да. Под машината, как пробива с бургия. Добре. По-скоро се набляга на бургия. Брат Петре, трябва да се поборим за тази истанбулската, това дето да не приемат този закон за трети пол. Третия пол? Да. А ви сега... Специално за това да се поборим сега. Не мога да се мога, защото това се заплитам дето не ми е рол. Аз знам само това. Бог сътвори човека мъжко и женско ги сътвори. И повече не признавам нищо. А целият свят може да каже, че има трети пол, аз няма да го признавам. Така че зависи от нас. Да признават какво си искат. Но това е грях. Грях. А Господ няма да се занимава да... с такива, нали, като тех и да виждате какво стана в Виена. Целуват се, прегръв, ура, има се, какво? Те половината са такива. Аз ви казвам от Козовски. Имаше един депутат Козовски. И ние вземахме от него едно интервю от Клада за вероучение. Понеже по това време, и от 90-те години, имаше един доктор Васко Михайлов и става 4-5 пъти в Народното събрание и предлага да се въведе вероучение задължително да се оправи в България. И тия, които говореха, Бог да пази България, Бог да пази България, всичко гласува против. И ние го питаме, защо е така? И той каза, защото не ми е работа да го казвам, но голяма част от тия депутати, вика се обратно. От тия депутати, които беха тогава, 80 години, са обратни. Страшна мърсотия.
И има само 4 души християни, вика в Народно събрание, които аз знам, че са християни. Казват, че са християни, ходи на църква и споява. Другото атеисти, не се занимавайте. И ние да се занимаваме ли с тях? Какво да правим? Да се молиме Бог да ги кръстиме, няма да ги... Бог да ги благослови, ама няма бе брат Христос. Ти предлагаш да се молиме да ги благослови Бог. Брат Петре, прощай, грешно са ме разбрали, знам, че така се намесвам. Никога не съм казал, прави се Бог да ги благослови, а да ги доведе до покаяние. И да ги вразуми. Да ги доведе до покаяние. Сега, по въпроса за геовете, аз съм свидетел на двама души, които Господ ги гелови, които Господ ги освободи. Единият се казва Христо, той се ожени, има си момиченце. Ние се молихме за него, той иска да се самоубива, но той иска да бъде освободен. И другия работи в Англия, директор е на такава търговска верига. Молихме се по телефона с него, Господа ми разбира това демон, развърза го. Човек се обади 2-3 пъти, свободен съм, Бог да и благослови. Слава. Нормален човек съм, иначе вика бех затънал друго. И други ми се обаждат по телефона и им казвам, абе дай да се молим за тебе. Абе да дойда на болена рива, нема да идваш на болена рива. Нема да идваш. По телефона се молим, по скайпа се молим, Бог ще те разбърне. И така, тия хора са болни, ето аз ви казвам, те са обладани, това е бяс. Бяс. Обаче какво трябва да правим? Нали ние се молихме да участваме и там да ходиме... Срещу гей парада. Срещу гей парада. И ни се каза, не се занимавайте с тех. Не се занимавайте, точно това искат, да се афишират хората, да отидат против те, да стане е така бъркотия. Гледайте си църквата, нямате работа с тях. Така че брат Димитър нито желая да се разправя с тях, нито да се молят тия конвенции, трети пол и не знам какъв. И сега, против насилие на жените, съгласен съм. Обаче трябва да ви кажа, че някои жени си го заслужават. Някои жени си го заслужават. Не всички. Ама... Тъй като го човърка, па сега казвам и моята кумшика. Мъжът и работеше през зимата, правиха, в младост имаше един блок на окръжна болница до магистралата, го правиха с железна конструкция, защото беше се наклонил половин метър. Блок Стрела? Блок. Обект Стрела го наричаха, той е с два блока свързан. Да, с едни бинкери, с едни тръби го и той работеше там. Измързнал. И тя се подиграваше с него и Петкан му викаше. Петкан така, Петкан идеше, Петкан така. Един ден се прибира Петкан и пред Петко си. И тя му казала нещо и тя ми каза. И вика, Пепи, викаше, бате Пепи. Викаме, Петкана и стигаме, къде ходи, взече да стана. И се губи съзнание и се намери главата под кревата. Като ме ударил, ме пратил под кревата. И викам, сега ще викаш ли Петкана? Нема да му викам, той човек е измръзнал, носи тука храни и аз. И тя си признава. И сега тя ще отиде и ще каже, тероризирана съм, бита съм, защо си бита? Защо си търси ни бой? Не казвам, че всички са, има пък и мъже не може да му угодиш, нали? Така е. Обаче има и причина, има и причини, някакъв път. Ето, моя колега беше бил жена си, айде, да не се разбуднявам много, но два случая. Отивам на работа и една там колежка, лупила главата на бюрото и реве, реве. Викам, какво бе значи? Абе вика, мъжът ми е предил от двое. Ама целата съм си. Е, защо? Защото вика ме завари с един мъж, вика в плейбол.
И какво стана? И ми викава, отидах си дома при баща ми и защо бе? Ами, бъжа ме е пребил двойка, какво бе? Еми, подам е друг мъж и баща ми отворил бъл! Бъл! Бъл какво какъв! Вън от къщата ми! Да, вика да позориш баща си, да позориш мъжа си. И вика, сега съм решил да да се фърля под мъж. Викаме, имаш ли деца, имаме едно момиче на 10 години. И като иди се пръдиш по влак, какво стане? Събудиш във пал. Вярваш ли Бог? Че има Бог, вярвам. И какво направи? Повече да се прибираш и ще сготвиш любимото ядане на мъжа. Ти ни глуп, яла ни лупни лица. Нема дори да се оплаква, защото си виновна. И там, добре, ще послушам. И я виждам, напуснаха да бъде, виждам след 10 години на пазара малко. Какво стана, бе, разведох ти? А, не, вика, аз родих още едно дете, вика, и мъжа ми сега много ме обича и ме уважава. Добре, ще се послушай. Е, малтретирана ли? Е, какво прави? Това също и с мъжете са. Тук идва една сестра, която ми се обади по телефона. Потам, вика, ключа, той е заключил, а му оставил така вертикално ключа. От так той пълна издрънка, отваря, мъжа ми с една ученичка влезва. И брат Петър, какво да го прави? И той стана, вика, не ми пука, прави кой си, ако ще се разбежи, кой си. Какво да правя? Имате ли деца, две момчета? Викам, имаш пълното право да се разведеш. Пета глава от Матея го прочета. Освен, но по-големото от развода е да му простиш. Вика, ще му проста заради децата. И мина известно време, отивам аз в едникато там на църква и ги гледам, двамата с двете момченца отиват на църква. По-големото е да простиш. А имаш право, нали? Имаш право. Ето такива случаи има. И сега и той е мъж заслужава, тя да вземе род дърво и мъжете искаме защита, нали, да не ни бият. Понеже говорим за конвенцията, с мъж, че слушах новините на 24 в България. И казва, че Доган, той е турския президент, нарочно го прави, за да може да свали границата за жените да раждат, да се женят от 9 годишна възраст. Това, което си е чиста педофилия. Второ, мъжа може да се разведе с жената, само като й прати SMS. Кой SMS? Мрежат в Турция. А къде това? Турция, Турция. Е, това ще го приемат ли тук? Те го правят нарочно, за да може да намалят така, както не мога. Вижте, за християните, не се занимайте с тези работи. Кръстю избега от Германия, защото децата, той има малки, две малки деца и ще ли в училище да ги учат на такава сексуална ориентация, нещо там да ги учат, те са детски. И вика само за това за Макси Магари се прибрах. Ще ги учат нещо, какво ще ги учат? И сега прибра се Вахтисара Кръстил, важали се по телефона, те ни слушат, да ме чуе сега. Мина една година и Мария, жена му се обажда, брат Петре, молите се за нас, защо? Кръстил и напусна, аз съм две деца, зарезани. И вика, ами аз започвам живота отново. И как ще го започне живота? Нека ме чуе като. А тия деца? А тия деца? Просто ще ти търси сметка. Какво отново? Намерила някоя там офицара и тая жена хубава, красива, с две красиви дечица. Зарезва я, защото она е някой вампир там, някоя магиосица е тръгнала по него. И го е замотал. Замотала го, ето аз съм свидетел до това. Летец, дойде тук, красив, рус, за сини очи, хубавец. Разболе се. Чувствал се недобре. Молихме се.
И на мене ми се казва, болен е, защото изневерява на жената. И той отговори, вика, задирам жените. И задира жените. И сестра Янка, която го доведе, вика, в поделението ходи, вика, с едно грозотило, един орел, вика, тази сигурно е магиотно. Такава хубава жена има, такива дечица, вика, ай тръгнала с тоя. И знаете какво стана с столите, с тоя красавец? Рак на лимфите и за половин месец и за мир. Задира жените, ви не може да задира жените, имаш си жена, имаш си деца. И Бог каза, болен е, защото изневерява на жената. И вика, верно е, задирам жените. Е, това е по-дедно. Понеже говорим по тия въпроси тук, нали? Може да сгреши, може да се подплъзнеш. Може и мъжа, може и жената. Върли се при съвейството, поискайте си прошки, померете се, защото това е, това е страшно. Това е страшно. Добре, кажи брат. Има заповед от Бога да полагаш ръце за изцеление. Да. И, за изцеление. И го вършиш. Господа те благослови. А, решил се там един път споменат, че нещо трябва да ще го правиш и, и Господ ти говорил, не дай да се бъркаш в високото напрежение. Помниш ли? Помна, че имаш, ама не е много помна тук. Мисълта ми е, няма да те дадето, това разбра Димитър, като молитва на събрание, на основание първото му тея, втора глава, първи, втори стих, да се помолиме ние. Господ да вразуми ти управници, да не навличат нова проклетия над страната ни. Ако разрешиш, ако не разрешиш, няма се моли. Ама товариме се с чужди грехове. Добре, брат, как кажеш? Едно мнение. Когато молитвата беше... в отричането. Отричам се от Сатана, духа на Антихриста и лъжепророка. Не бе красиво, цветно, трудно ми е да го опиша. С синкави, такива светли, голяма светлина и така на, на цветове. Да. Красота. Еми, това отричане, това трябва да направи народа. Нали, аз знам, че е от Бога това. Защо? Защото чух страшен глас от небето, като гръм. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. И хората попадаха по тротоарите, всичко попада по земята. И аз дигнах ръце, Господи, какво да направи? Всеки първо да се помири с брат си, и да сключи мир с Небесното Царство. Всеки да се помири, първо трябва да се помири с небето, да се помири с братя, с родини и така нататък. Ще очиста земята, това е извратено и нечестиво поколение. И викаме брат Сача, един брат, ново роден, кръстен със святел, от 50-та на църква, се разболява от рак. На стомак. Поговорихме срещата да отидем. Той ще ме вземе с колата да ме закара в баня. И сутринта аз чувам. Здравко няма да бъде изцелен. В пияно състояние похули Святия Дух. И Цаче пита. Той, нали той почина пилите Цаче. И аз му казвам. Ръца, че няма да кола в банки, защото това чувам, това ти казвам. То, ама брат Петър, аз съм организирал, там са се събрали хората, да, нали, от банки да се молиме, моля ти се. И аз викам, е, добре ще дойда. И изведнъж толкова лошо ми стане, ще и да пада на земя. И аз с хитро. Викам, Господи, ама писано е, да проверяваме виденията дали са от Святия Дух. Затова ме пусни да идя до банка да видя дали това е верно. И оттегни се това. Ще е да падна при колата. Отиваме там. Събрали се хора, той седи на един стол. И аз го питам, Здравко, обича ли ще ли да пиеш? Много. А да хулиш? Ами много хули пия. Викам, брат Филипе, виж какво става. Ама моля ти се, бе, брат, помоли се, бе. Викам, добре се помоля.
и само казах едно изречение. Господи, сила дай! Като го удари някаква сила и го пърли пъгала там на стая. И след слава на Бога, Бог го изцери! И след това на едно почина. Не го изцери. И сега гледате, вери хим, други че падат. Нищо не става. Ето той па най-кво стана нищо. А пък аз отивам, казано ми е да не се мол, аз отивам да се мол. Еми ще ме тресне ангела и че не се покоряваме. Трябва да се покоряваме на Бога. И ние се товариме, като се молиме за хора, които не са верващи. Ние може да се молим за неверващи. Доведи ги до покаяние. Нали? Доведи ги до покаяние. Ама молиме ли си, той каза, не вярвам. И ти се молиш за изцелението му, знаеш ли какво става? Е сега от Барна ми се обади един надежда. Даниел. Даниел, да. Ами аз се моля, вика, за някакви хора, обаче ме нападнаха демони. Тия хора вярват ли? Ами не вярват. Ами не може. Ти отиваш на чужда територия. Те са негови. Не може да се моля. Човекът трябва да каже, Бог, Исус, пита, какво искаш да ти стора, да му чистиш от проказа. Той трябва да каже, че иска. Той, болният, да каже. А ние предлагаме нужди, ами един комши е болен от рак, да се молиме за него. Но отиваме на чужда територия, бе хора, разберете. И сега той младеж иска да дойде, защото нещо се е молил за такива болни, и само е добре. Да дойде тук да се молиме за него. Не може, имаме по-големи и по-милостиви трябва да бъдем от Бога. Не може, Бог казва. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който не вярва, е вече осъден. И вие сега искате за невярващите хора да ги направим. Нема да стане. Нема, защото това е духа на Антихриста, който ги държи там. Ние може да се молим за баща, за майка, за роднини, за съседи. Доведи ги до покаяние. Но не може да отидем при невярващи хора да се молим за изцеление. Ето аз ви казвам, че ми спират молитви. Весела, води, дава някакви и такова. Спира ми се молитва. Коста, спира ми се молитва. Жена му, спира ми се молитва. Майка му, спира ми се молитва. Не мога да се моля. И казвам, не мога да се моля, оправите. Те вършат някакви грехове. Или магиосничество, или какво правят, не знам. И нема да стане. И по този начин товарите църква. С работи, които не ни работят. А човека трябва да дойде да каже, искам, искам го. Смени се, голям грешник съм. Нали, помните какво видение имаме за това реката, която изсвърля на човеците горе в човека. Кои са тия Господи? Големите грешници, които идват до пълно покаяние. Големите грешници, които идват до пълно покаяние. А другите, ето не са грешни, бум, вътре. Те казват, аз не съм съгрешил, а Библията казва. Човек, който каже, че не е съгрешил, разпален и въгнен и ще натрупа на главата. Който казва, какъв грех, бе? Вие ми говориш ти, бе. Я, Господ знае, какви ги сме има. Добре, да тръгваме, че много по-пута на тези. Имаше ти един сън, брат Петре, за армия, която идва да помага за България. За мина на юг. И след това имаше втори сън с някакви бели войници с без очи, без уши. Имат ли връзка тия два сънища нещо? Аз не можа да го разбера. Едната армия ми казаха, ти стой тук, ние заминаваме. Ти стой тук, ние заминаваме на юг. Даже има Рим. И ти на тая армия, водача на тая армия, нали, началник, той ми каза, той тук, се дигнава въздуха, и това са в бели дреки, мъже, и минаха над магистралата и отидаха на юг някъде. И виждам, че като кръпнаха там, нещо като пустиня нещо, и се оказа, че всички тия са облечени не само в бели дреки, но и в бели коне. И тия коне като препускат, се дига прах натам. Но втория сън е, че същата армия, подобна армия, само че без очи и без уши. Глави имат, всичко е в бяло. Обаче нямат очи, нямат уши. И го казах и Куличев казах какво означава.
кой е сляп като моят народ и кой е глух като моят народ. Значи това е другото. Е, това е, това другото, това означава. Ние говориме, говориме и той каза количе. Като добри музиканти и народът слуша, но нищо не изпълнява и после вика оле.